Жители и гости на община Мирково, за мен е чест, гордост да застана пред вас и да ви приветствам с добре дошли на това прекрасно място. Освен, че е прекрасно, то вече е и свято, защото само преди 10 дни в Мирково отвори врати най-новия параклис Вси светии. Благодарение на всички вас, на нашето желание да вървим напред и да гледаме в една посока. Днешният ден не е само ден от календара. Днешният ден е ден, в който ние показваме сплотеност, смирение и обич към родния край. Днешният ден е и ден на равносметка. Община Мирково през изминалата година реализира много проекти в областта на инфраструктурата, социалните дейности, култура и образование. Обещаваме ви, че продължаваме в същия дух и тази година ще има много какво да строим. Ще асфалтираме улици в Каменица, ще асфалтираме улици в Смолско, наскоро там приключихме и кът по случая Априлското въстание. Ще асфалтираме улици в Бенковски и ще изградим детска площадка. В Буново ще възстановим улиците след подменения водопровод и в момента се прави спортно игрище. В Мирково предстои да подменим и да възстановим нови тротоарни настилки. Това е само част от програмата, която сме заложили. И тук е мястото да благодаря на Общински съвет Мирково, да благодаря на Общинска администрация Мирково за всеотдайния труд. Доказателство е, че когато гледаме в една посока, нещата се получават. Не е без значение помощта на предприятията от района. Елаците Мед с тяхната финансова подкрепа на територията на община Мирково се реализираха много проекти, с които ние повишихме стандарта на живот. Благодаря на ДПМ Челопеч, благодаря на Аурубис България, благодаря на дружествата от групата Геотехмин, защото с тяхната социална подкрепа ние, общините от Средногорието, успяхме да променим облика. Тоест, направихме ги едно по-добро място за живеене. Уважаеми дами и господа, в този хубав ден, не е слънчев, малко мрачен, но забелязвам, че настроението е точно такова, каквото трябва да бъде. Искам да ви пожелая хубав празник, да пожелая здраве и благоденствие на семействата, да си пожелаем да няма война, да има мир и ние да бъдем малко по-смирени и да си правим сметка, че има една стара поговорка, че помисли какво си дал, за да поискаш. Така че всеки от нашето общество, преди да предяви някакви претенции, мисля, че трябва да си зададе въпроса: аз какво дадох? Може би ще трябва да поискам извинение за последните думи, но съм човек, който назовава нещата с истинските имена. Бъдете благословени! Бог да пази България, всички българи тук и по света! Весел празник!